Намираме се в село Каравелово. Току-що видяхме как свалят първият фургон. Заместник кмета на община Карлово Николай Цветков. Господин Цветков, колко общо фургона ще бъдат доставени в Каравелово, в Богдан? В Каравелово ще бъдат доставени 8 фургона. Първият вече е поставен на място. До края на деня чакаме и другите. Също ще бъдат поставени на подготвените площадки на нуждаещите се хора. И хората вече ще могат да се върнат, след като ВИК и енергото си свършат и другата работа. Да, точно така. Хората ще се върнат, след като ВИК вържат водата и бъде захранен с ел-енергия. Говорите, че днес ще бъдат доставени фургоните в Каравелово, в Богдан? В Богдан не мога да ви кажа точно кога ще бъдат, но в най-кратки срокове ще бъдат доставени в Богдан. В Слатина ще има ли нужда? Да, и в Слатина има нужда от фургони. Те също ще бъдат доставени в най-кратки срокове. Там е малко по-специфично, тъй като ще бъдат на едно място. Кметът на Каравелово Славка Червенкова. Госпожо Червенкова, колко в крайна сметка са бедстващите семейства при вас? Бедстващите семейства са 8. Тези, които имат нужда от фургони? Точно така. Все още в селото няма вода? В едната част от селото има вода. Говоря тук в най-пострадалото. Да, да, все още няма, но очакваме в много скоро време да има. Тези хора, които ще бъдат настанени в тези фургони, какви удобства ще имат, с какво ще разполагат? Значи разполагат с санитарен възел, спално помещение и кухненски бокс. Това достатъчно ли е за живот? Зимата как ще се отопляват? Не могат на дърва? С конвектори. На ток ще бъде отоплението. Хората с нетърпение ли чакат да се върнат? Например, тази къща, този първи фургон е за кого? Този първи фургон е за нашата баба Дела, която е на 90 години. И наистина тя с нетърпение чака да се върне тук в Каравелово, тъй като в момента живее в Карлово, за да бъде, както казва нейния син, по-спокойна. Нека да кажем, че тя е била спасена от жена, която е гледала. Да, тя е спасена от госпожа Мария Иванова, жител на село Каравелово, която по програма гледа баба Делка. И случайно е била при нея в този момент? Тя не стои тук по цял ден? Не стои тук по цял ден. Била душа да й даде храната и лекарствата, които са необходими, и успяла да я спаси. Благодарение на нея баба Делка е жива. Другите хора, които ще ползват фургони към господин Цветков, по принцип по селата възрастни ли са или? Ами има и възрастни, има и по-млади хора, на които къщите не стават за обитаване в момента. Всички, които са изявили желание, ще бъдат снабдени с фургони, тъй като е необходимо да изкарат зимата като нормални хора. Видяхме, наидвайки в Каравелово, че е много разчистено, но все още има огромни грамади с наноси, с пръс. Има ли община Карлово представа някакъв срок, в който селата ще бъдат що годе в предишното състояние? В предишното състояние не мога да ви кажа доколко ще бъдат, тъй като има разрушени огради, трябва да се трасират дворовите. Това е един дълъг процес, който изисква доста време. Но се надяваме до края на месеца да разчистим всички наноси, които са натрупани от бедствието. Другото, което мога да кажа е, че продължаваме продълбочаването на коритото на реката Тлъдере и там ще отнеме може би малко повече време. Разговаряме с Румен Христов, син на 92 годишната баба Дела, която получи първия си фургон. Господин Христов, казвате, майка ви е много притеснена, тежко е понесла наводнението. Какво се случи, кажете? Ами поднеси го тежко, както и ние също, но тя при нея нещата е на тая възраст, голяма част не ги осъзнава. И просто си явно това и се върти в главата, което се е случило. Какво е станало, кажете ни? На вас ви се обадили по телефона? Обади се жената, която се грижи за нея. Аз идвам и аз всеки ден, но това 9:30 сутринта, че реката може би ще прелее. Аз казвам, нами. Това е невъзможно просто. Никой не прелива реката. И погледнах на камерите, имам на къщата камери, и видях, че влиза водата през вратата отсреща. И казах, излизайте веднага на втория етаж, защото водата идва. Обадих се на приятели. Те дойдоха, но тя вече бяха качили на стълбите и аз дойдох след малко. На стълбите, които водят към втория етаж? Към втория етаж, да. Вече имаше 1 метър вода в двора
и се появиха пожарникарите, които казаха веднага евакуирайте, понеже най-вероятно ще дойде вълна. И докато я качваме в колата, вълната тръгна и два ми излегна с колата и дори вълната заля колата е там пред културния дом и изгасна колата и избутах ми я на ръка. Но гледачката и майка ми бяха в колата, даже имаше на някаква телевизия, видях кадри, че колата я залива вълната. И след мен падна и мост. И всички съседи, колите им, които бяха тук по улицата, след малко всичко замина надолу. Вълната. Всъщност, нека да уточним, че къщата е на два етажа, но бабата не може да се качва нагоре, за да живее. Да, точно така. Долният етаж беше пригоден за нея, обзаведен, всичко беше направено как трябва. Имаше си кухненско, понеже и тази жена някой път се намага приготвя пиралния, има чисто ново, преди два месеца бях купил и тя е там пиралните. Бабата радва ли се, че ще се върне, макар и във фургон? Всеки ден иска да се върне. Това е... Казахте ли, че вече ще има време? Казвам и да, но нали, това е желание. Тя още преди да стигна да говорят за фургони, искаше да... Само едно легло да имам, там и на пясъка ще спа. Нали? Те е възрастни хора. Това им живота тук и трагедията е голяма. Всъщност, вие сте канили при вас в Карлово да живее? Естествено, че сте канили, но тя иска тук, никъде другаде. Имаше ли животни в двора? Не, имаше котенца и всеки ден пита как са котките. А тя ги няма? Ами, тук виждам, че има двете котки, ама третата сигурно я няма, но това е важно, да ми храниш котките и така. Вие първо влезнахте да видите фургона. Да. Какво мислите? Ами, тя е съгласна на всичко. Ние в момента не можем да правим ремонти тук. Най-вероятно ще бъде след до година това нещо. Вътре тиния кал. То не може да изсъхне. Не може да изсъхне. Казаха ми, че ваша съседка също възрастна жена е пострадала и също ще има фургон. Ами тя не е само тя. Те са три семейства още там отгоре. Това са първите къщи. Тая къща е удари нашата от двете страни. От едната страна от реката и от другата страна от другата страна. Доварите са много стабилни и здрави, всичко няма доваря, всичко замина. А до къщата имаше огромна купчина с дърва, които изпотрошиха и до грамата горни, тръгнахме и сменихме там. Много бързо, защото идеята ми беше евентуално да се качи горе, тя не иска да ходи никъде друга и да си е тук в двора. Но няма как да стане на втори. Сега ще бъде щастлива, като си дойде. Еми, ако това може да се каже щастие, че е щастлива. Визирам това, че няма нито една жертва и че баба Дела е жива. Ами късметлика е, може би, ако Мария, жената, която се грижи за нея, не беше тук 10 минути по-рано, както се случи, най-вероятно баба Дела ще да е първата жертва на удавени.